Изключително ползотворен за науката сезон отчитат археолозите, работили в Никополис ад Иструм, един от най-големите антични обекти у нас. От 5 години в югозападния ъгъл на форумния комплекс те проучват втори малък градски площад, който от всички страни е бил ограден с 49 колони. След установяването на архитектурата на площада, през този сезон екипът на доктор Иван Църов слиза в дълбочина и открива интересно явление, което дава информация как в големите градове от Римската империя са се правили ремонти. Наистина излязоха изключително интересни данни. Оказа се, че тази конструкция някъде в един момент след известен брой години на съществуване се е случило нещастие, защото част от основите са пропаднали в едни меки пластове. Част от колонадата се е сринала и трябвало много бързо проблема с тази авария да се отстрани. Хората са извадили всичките меки пластове, след което са напъхали там вече потрошените архитектурни детайли и между тях са изкопали от съвсем близко около 25 кубика пръст, изчислихме го вече, пръст, която е глина на практика. И между архитектурни детайли са слагали тази пръст, като са трамбовали. По този начин са предотвратили разпространяването на аварията в по-широко пространство. Вероятно, след това са поръчали нови колони, нови детайли и са възстановили градежа. А тази авария, за която говоря, е в края на 4 век или самото начало на 5 век. Тя показва нещо, което не е известно. Сега всеки знае как са конструирани римските храмове, римските обществени сгради с колонадите, портиците, но пък почти нищо не се знае за авариите, за ремонтите по тях. Ето, това нещо, което на практика не е атрактивно, дава на науката археология, дава и на науката архитектура нова информация. Защото, нека не забравяме, римляните са открили почти всичко. Като изключим електричеството и парния двигател, почти всичко останало са го били открили. Вярно, през средновековието е било забравено, но пък Ренесанса също с какво е? Ренесанса, нали, това е връщането към античната култура. Археолозите са почистили и част от канализационната система на града, която също ще даде представа на посетителите как са функционирали подземните комуникации в римският град. През следващата година проучванията ще продължат, за да се разкрие общият архитектурен план на целия форумен комплекс.